кръгла маса в неделник. Възможни ли са възрожденските идеали през 2019-та? И ако да, как изглеждат те? Магдалена Ташева, журналист, Георги Димов, историк, и професор Станилов са в студиото. Здравейте, благодаря за участието. Здравейте. Честит празник. Честит празник, разбира се. Честит празник получихме и като текстове, обращения и в социални мрежи, и официални изказвания от български политици. Изкарал съм два от тях, основни лица в българската политика. Разбира се, говоря за Бойко Борисов. Още по-разбира се, говоря за Ангел Джамбазки. Да. Какво казва господин Джамбазки, или по-конкретно, какво не казва господин Джамбазки? Ангел Джамбазки за 3 март. Свободата не ни е подарена, тя е завоювана с върха на щиковете на българските опълченци. Много хубаво. На 3 март всеки българин трябва да се гордее със своята принадлежност към българската нация. Още по-хубаво. Чета. Не благодарим на никой, започващ с буквичката Р. Русия не просто не й благодарим. Не я споменаваме. Няма я. Изобщо никъде в обращението на господин Джамбазки, което между другото официално течеше под звуците на химна на Европа, забележете, Одата на радостта, не под някакви български звуци, да не се объркате. Химна на Европа течеше под изказването на господин Джамбазки. Русия не е спомената. Сега забележете, че тук даже колегите, нашите много добри приятели от Клуб Z, които пък са изкарали изказването на господин Борисов, или по-скоро обращението, тъй като то е, доколкото разбирам, в Фейсбук направено. Любопитна подробност е, че той, под той разбирайте Бойко Борисов, не споменава нито веднъж Русия, а набляга на усилията на нашите възрожденци. Сега си задаваме въпроса, професоре. Това някакви модни... Аз виждам някакви течения почти. Всяка година поне по някакъв различен начин се опитваме да изтикаме Русия извън нашата история. Дали ако ще я заместим с финландци и румънци и други в ролята на нашето освобождение, дали като изобщо не я споменаваме. Явно тази година сме на този тип. Такава е вълната. Да. Няма лошо. Всеки изгражда собствения си образ на базата на поведението си. Тези финландци, румънци, сърби, не знам какви още, всички тези хора са поданици, али сърбите не са, румънците не са, но става дума за народите от империята, от Руската империя, всички те са поданици на руския император и той им е наредил, е заповядал армията, в която те служат, да дойде и да освободи българите. Това е най-простият отговор. Така че всички тия споменавания би трябвало, ако държим на истината, иначе на почтеността, да кажем, че това го е направил руски император. Кой е освободил България? Има един руски паметник, на който е написано в годините, еди коя си, по волею и любовью его на Александър II беше освободена България. От другата се на паметника пише не нам, а имени твоему. Това значи на православния Бог. Ник всички други въпроси са само допълнение, изяснявания и прочее, които вече обаче служат, за които са истина, но те служат само за спекулация. Махаме руския император, махаме руската армия, махаме царя, който ги е изпратил, и ги слагаме тези хора отпред. Нали? Това се нарича демитологизация или фалшификация или спекулация на историята. Ама госпожо Ташева, преди броени дни тук беше господин Столтенберг. Да, мирише на... Виждате ли някаква взаимовръзка между... Има взаимовръзка между липсата на държавата Русия, споменаването и дори господин Борисов, и посещението на господин Столтенберг. Господин Столтенберг проведе 4-часов... Проведе разговор на 4 очи с българския министър-председател и ние не знаем те за какво са си говорили, но знаем, че на 28
февруари, т.е. 48 часа преди това, в Кошице, един словашки град, се събраха тъй наречените девете от групата Букурещ-9. Това са източноевропейските страни, наричани източен фланг на НАТО. Тази регионална група, изобщо създаването на регионални групи не е регламентирано в договор от Вашингтон на Северно-Атлантическия пакт. Нейното сформиране беше направено, замислено още по времето на Ръмсфелд. Имаше такъв министър на отбраната, който водеше войната в Ирак и нашествието в Ирак, да се раздели Европа на нова и стара. И нова Европа, сега обединена в този регионален клуб, те приеха от 2016 година официално съществуват и до сега са провели три срещи и на трите срещи приемат декларации срещу Русия. И нашите президенти ги подписват. Едната е подписана 2016 година от Росен Плевнелиев, другите две от господин Румен Радев. Ама господин Димов, аз гледах много внимателно пресконференцията след прословутото посещение на господин Столтенберг. Ами господин Борисов категорично заяви, че е за добри отношения, приятелски дори според тази дума, приятелски отношения с Русия. Това да не споменаваш дори, не да благодариш, да споменаваш дори Русия в своето изказване, как се връзва с тези приятелски отношения като един вид гаранция? Това е срамът, че ни освободила Русия. Да. И истината, колкото и грозна да е тя, е, че тези, които ни бутат към разваляне на отношенията с Русия, към неглижиране, деформиране, изкривяване на историята, денационализация, дехуманизация, всъщност тайно ни презират, защото те търсят своя съюз, икономически, военен, стратегически с Русия. Те винаги са ни презирали, винаги са били против нас в историята. И всъщност тази война, руско-турската война, която освобождава България, е война, която протича в рамките на Виенската система. И Виенската система, която съществува от 1815 до 1917 година, е наистина една консервативна система, която води реал политик. Политика на военно надмощие, груба, брутална политика. Нито Дизраели, нито Бисмарк харесват балканските народи или са причастни към техните пориви за свобода. Те не ги интересуват. Интересува ги стратегията, имперската политика. Всички са империи по това време, водят имперска политика. Тази война, която Русия провежда, 13-та поред, е духовна война. Русия е неразбрана за тази война и самият Кисинджер доста по-късно в своята книга ще бъде учуден какви са тези действия на граф Игнатиев, как може той така наивно или така емоционално да действа на Балканите, давайки Сан-Стефанска България или онази България на прословутия проект на Черкаски, на граф Черкавски. Какви са тези граници? Това са огромни държави над 200 000 квадратни километра. Всъщност, Русия действа по две сантиментални линии. Едната линия е идеята за Трети Рим, т.е. за православието, че Русия е богоносен народ. Като богоносен народ, тя трябва да освободи своите православни братя. А втората идея, така нареченето колело на фортуна, което е положително за българите, е, че се появява идеята на панславизма. И ако направим една справка, ще видим, че една от победностите войни на Екатерина доста по-рано. Всъщност прави идея за възстановяване на Византийската империя, защото тогава славянски елемент го няма. Славянски елемент го има върху самарското знаме, Кирил и Методий, обединители на славянците, на славяните. Това, което ние сме привнесли като цивилизационен модел в Русия, в Киевска Рус и в Московска Рус, и най-вече най-голямата заблуда, че България, това, което казахте за опълченци, да, тези опълченци се командват от руски офицери. Те са от руски офицер, те са въоръжени с руски усилия, униформите, знамето, снаряжението, всичко осигурено от Русия. И тези опълченци... И тези опълченци всъщност са еманации, те са символ на руската помощ към България. Но нека да отбележим нещо много важно. България геостратегически, да, тя е първа завладяна от турските орди, от турските уджове стрели, но и последна се освободила. Това не е срам, както не е срамно, че Русия ни освободила. Всъщност България е в сърцето, в топтящо сърце на Османската империя. Единствените лъчи, които нас ни озаряват, са лъчите на танзимата на реформите и те са много слаби. Всъщност България тъне в мрак. Ние го виждаме демографски, икономически, липса на аристокрация, буржуазия, на абсолютно всичко. И всъщност държави като Молдова и Влашко по-късно. Тук веднага ви прекъсвам, защото
господин Сидеров го каза в речта. Опитват се да ни го изкарат съвсем различна историческа... Точно, тук трябва да не четем... Историческия гъл. Трябва да четем... Че сме яли баклава, че не сме трябва имали... да виждаме... Че сме не си имали свободите и така нататък. Да цитираме хора, които четат Евангелието, както го чете дявола. Т.е. те приначават историята и създават един модус ивен, един нов модел, който угоден. И малко само ще отбележа нещо за тези същите хора, които бяха и съветофили, които всъщност имат една уникална дарба да надушват силните на деня. Уникална дарба. Но в действителност, само да довърша предната мисъл, България е била в невъзможно положение с освободи сама. Тя е била от една страна житницата на Османската империя, сърцето, да, това е бил колос върху глинени крака в този период. Да, Османската империя е в упадък, но все пак колос. Ние сме нито въоръжението, нито представителство, нито държава, абсолютно нищо, което да ни даде тази независимост. Единствено сме имали една пасионарна енергия, един взрив пасионарен, каквото е априлското въстание. И всъщност това е продукт на възраждането. Но България била в невъзможност да се освободи. Стратегически. Тук са били минавали важните пътища на Османската империя, като Вия Диагоналис, по Дунава гарнизоните, Черно море. От друга страна, Османската империя е била много... Тези земи са били ключови за нея, тъй като това е хинтерланда на Константинопол до столицата, Цариград по това време на столицата Османската империя. Тоест България е била в невъзможност да се освободи. По това време Сърбия граничи с Австро-Унгария, сръбското възраждане в кавички се осъществява в Австро-Унгария. Сърбия може да получи литература и въоръжение от Австро-Унгария. И се освобождава наистина в началото на 19 век. И до голяма степен България започва да се претопява, да се абсорбира на Хинтерланда и всъщност на цялата тази геополитическа карта на Османската империя. Защото в началото на 19 век, това е малко известно, до голяма степен православното балканско фолклор, музика, кухня се свърза с Сърбия, не с България. Това е начертанието. От друга страна се появяват гърците. Венеция, голямото Средиземноморие, вътрешното море. Гърция се развива, да, там има просвещение. Това е хронотоп. Да, отрича се днес, защото Гърция поема идеите на просвещенския свят, поема идеите на средиземноморските народи. Гърция има огромно влияние върху България през това време и че своята мегали идея тя също може да ни разтвори. По пазарите се говори арменски, гръцки, администрацията говори на турски и гръцки, църквата говори на гръцки. Така че ролята на Русия е безспорна и без Русия ние абсолютно по никакъв начин нямаше да освободим. Русия води една война, която не е след Кримската трагедия, за нея не е изгодна. Нито стратегически, нито финансово, нито ресурсно. Тя води война на духа. Това е една неразбрана от Запада война на фона на реал политик по времето на Европейския концерт и Берлинския договор всъщност е нейният епилог, трагичен епилог за България, когато българската етническа тъкан се разкъсва от тези сили, за да гонят своите чисти стратегически, които ние сега превъзнасяме, стратегически цели. От една страна Австро-Унгария на Балканите, от друга страна Кипър, който пази с проливите, пази Суетския канал, пази Индия. Аз, уважаеми зрители, умишлено оставих Георги да го почти да завърши тази историческа лекция, може да я наречем, защото тя още повече подклажда въпроса, кое е срамното тогава към господин Джамбаски, например, да спомене, да благодари на Русия за точно това, което... конформизъм, който сега в сегашната политическа ситуация се изразява, да, ясно. Всичко е конформизъм, да се нагласим спрямо вкусовете на тези, сред които сега седим, които сега ни владеят, за да им се харесаме. Да. Чакайте, госпожо Ташева, господин Джамбаски е облякал в момента цяла София в своите билборди, на които пише традиционни ценности, християнски ценности, консерватизъм. Ама как биха могли да съществуват тези ценности, този консерватизъм и християнски, семейни и така нататък, ако не беше Русия? Вижте, Джамбаски и не само той, аз тук веднага ще кажа и лидера на НФСБ Валери Симеонов и партийния шеф на господин Джамбаски, господин Каракачанов, те са евроатлантици. Те са евроатлантици. Това са хора, да не говоря, че досушвам пири в безлунна нощ, тия дни изпълзяха и грантуедите. Иво Инджев, да. Този, как беше, Коритаров. Нали? Да. Това са хора, да, които са служили на комунистически обществен строй,
който беше изцяло подчинен, нали, на, и съобразен с съветската доктрина, са служили както служи слугата. Да, вие за такъв тип на граждачи говорите. Да, на, да. Нашия народ, наричат ги опортюнисти, нашия народ има, като един по-богат и древен народ, има далеч по-богат арсенал от думи. Нагъждач, използвач, интересчия, нали, всичко да, това е опортюнизъм. Да, точно така. Да. Той празнува 3 март на фона на една музика, вдъхновена от Наполеоновите войни. Боже мой! Ода на радостта е това, 9-та симфония. Ако го попитай защо го прави, той не знае. Той може би не знае и какво е вдъхновило Одата на радостта. Може би много добре знае, що го прави, ама това не, е друг разговор. Не, мисля, че не знае. Не го надценявайте, професоре. Той просто знае, че това е политически коректно. Аз съм сравнявала начина, по който той гласува в Европарламента и това, което говори в България. И сравнението не е в полза на господин Джамбазки. Хората, например, забравят, че той подкрепи СЕТА. Да. Ако още помнят какво е СЕТА. А тук, търговското като, споразумение с Канада. Ако да, през което минават американските корпорации, защото всичките имат регистрирани офиси в Канада и по този начин те са канадски юридически лица. Но както и да е. Това е просто демагогия. Той разчита, че тук в България няма да се чуе това, което той говори, например, пред центъра за мигранти в Харманли. И това, което гласува в Европарламента. В Страсбург няма кой да се сети да провери, нали, какво е било говорено тук. Имаше да допълните, но... господин Димов, в някои исторически аспекти, професор? Не, няма особено. Той изложи правилно цялата теза. Въпросът е, би трябвало, може да се каже, само да използваме една реплика на Андрей Пантев, който казваше, че ако състоянието, положението на християнските народи в Османската империя може да се сравни с един хладилник, то българите са във фризера. Или както казва Вазовия герой, ние сме в чревото адово. Тоест, ние нямаме абсолютно никакъв шанс. Това го е знаел, това са знаели нашите възрожденци, и не само те. Левски го е знаел много добре. Шанс за самостоятелно освобождаване. Естествено, ние нямаме човешкия ресурс да се освободим пред огромната империя, която все пак все още има огромни ресурси. И виждате какво става с Пилското въстание. Свазано, смазано е за един миг. Малко... Аз може ли само нещо да кажа във връзка с... това усещане за срам и неудобство, което вие споменахте и което повечето българи отдавна вече нямат, аз съм убедена в това. Вижте, тук има и географски фактор. Всички освобождения, разпада на империите, започва от периферията към центъра. Последна пада столицата им. Няма как България да се освободи, а наоколо всичко да е Османска империя. Ние сме хинтерланд на Цариград. На проливите. Няма как, это просто физически е невъзможно ние да се освободим, а примерно Влашко и Сърбия да останат под османска власт. Което може да се добави, българското етнокултурно пространство в това време е било страшно необикновено разпокъсано. От 500-те години турско владичество, турско робство, както са го нарисували, че нашите възрожденци. Едно Феликс Каниц, пътувайки от Видин за Варна през цяла Северна България, да описва едно българско село, едно черкеско, едно татарско, две български села, едно турско. Не можеш да отидеш в съседното. За каква интеграция, която е предпоставка за едно освобождение за една организация, може да реализираш тогава? Нищо не може да реализира, защото при първото въстание башибозуците тръгват веднага от околните села да го потушават. И той избухва зато и само в онези подбалкански и задбалкански градчета, където няма турци, където турци са съвсем малко. Иначе не може да излезеш изобщо от черупката. Подхвана се темата за генезиса на българското нагъждачество. Дали е конформизъм, опортюнизъм, мимикрия, няма значение. Както няма значение дали термина възраждане, подобно на турската война, иска да се изтрие с една гумичка от историята. Тези думи дразнят, защото още през възраждането, благодарение на това 500 годишно робство, се изкривява народопсихологията на българите. Това е хванато, защото ние в нашата възрожденска историография имаме уникална школа, още от Христо Гандев, от Николай Генчев. Но въпросът е, че нещо
в нашето общество ни тревожи. Тревожи ни това, че възраждането сякаш трябва да се преповтаря циклично. Защо циклично? Защото по време на възраждането ние виждаме две класи, сякаш два народа, две Българии. Едната България вече е конформистка. Тя се нагодила към Османската империя. Това е една прослойка от търговци, чурбаджи, които живеят в една мултикултурна империя, която разтваря малко по малко народите добре, си в нея. Добре описана в Подигото, например. Описана в Подигото. Да, и не само. Те презират народа, презират възрожденците, презират Левски и Ботев, всеки революционер, но те презират и интелектуалците. А възраждането дава две уникални неща на България, която, ако използваме думата консерваре, запазвам, запазва българския народ. Това е духовността и писмеността, защо възраждането започва от Паисий Хилендарски и завършва с руско-турската война. И второто важно нещо, запазвайки етническото землище, защото ние нация и народ по това време нямаме, е конфесионалното измерение чрез екзархията. Тази борба е уникална. Това е нашият огромен принос. Не освобождението, не щика, не байонета. Приноса е екзархията и духовността. Това ние да напомним, че има българи и те са дали своята книжовност, цивилизационен код. Това, което и сега трябва да помнеме на Киевска Рус, а след това и на Московска Русия. Но действителност, тази прослойка, която мрази, ненавижда България, която виждаме в криворазбрана цивилизация. Тогава е говорила българо-френски развален, сега говори българо-английски развален. Тази същата прослойка, която често визираме през нея Байганю или визираме нашите атлантически приятели, в действителност вижда народа като нещо вредно, което трябва да знае място си, като ние андрешковци. Тя не обича историята, тя не обича думата турско робство и не иска да си спомни, че има турско робство. Тя не може да прости на Русия, че ни освободила. И сега неистово блъска на вратата на България и иска отново тя да се разтвори в едно мултикултурно пространство, защото тя трябва да е добре. Тя се измерява своя успех чрез материалното, като съсипва нашата национална идентичност. Другата България може да е грозна, може да е страшна, може да не се харесва на всички, но тя е на всички нас, българите. И ние трябва като патриоти да я защитаваме и да поддържаме своето културно наследство. Не се срамуваме от нашите исторически събития. А тук, господин Ташен, не е ли проблемът автентичността? Защото аз щях да питам господин Димов, добре, как да ги познаем? Защо? Защото... По делата им бе. Да, по делата. Е, казвате, по делата. Им, ама как? Ето. Тя да, господин Ташева, дава хубавия пример, хубавия пример с господин Джамбаски. Значи, българският народ трябва да е информиран за делата на всеки от 18-те евродепутати, не по билбордите им да съди за тях, не по изказванията на 3 март дори, независимо, че тук... И по тях. Ясно, да. И по тях, да, тук ясно се отличават някои неща. Но тук ставаме свидетели на измама, ако щете. Защото тези две Българии, за които господин Димов говори, те са ясно различими. В случая обаче, когато имаме човек, който твърди, че е, айде, грубо казано, към единият отбор, но когато матчът започне, вкарва, може би, умишлено автогола, то тогава как да разпознаем автентичността? Автентичността много лесно се разпознава. Не е трудно да видиш нагъждача, който до 89-та година е бил примерно партиен член или агент на ДС и след това се е обърнал и е станал, може би, агент на ЦРУ или на Джордж Сорос. Това се вижда. Аз споменах две имена преди малко, не на Джамбаски, а на двама други грантоеди от медиите, които тия дни бият барабана, че 3 март не бил подходящ за национален празник. Нали така? Защо? Не, това не го знаех. Защото, да, пълно е по сайтовете днес, вчера, с нощи още. Защото, ако преместим националния си празник, с това ще маргинализираме, ще дезавуираме ролята на Русия. А да си русофоб днес е професия. Днеска, да, това е... и професия е доста доходоносна. Аз не... Как си обяснявате, че в България вече наближава да се пенсионира едно поколение, което целият си трудов стаж, трудов живот изкара в НПО-тата на Сорос? 30 години. Да. Това е професия. И те се знаят, те затова не са и убедителни. Те не са убедителни. Но нека да поговорим, ако искате, аз съм голям привърженик на една теза на професор Станилов, че българската национална революция още не е завършила, тя продължава.
И затова необходими ли са ни хора с хора възрожденци? Например, докато идвах насам, гледам от балконите, от прозорците се веят триколори. Днеска виждам семейства, без някой да ги е призовавал, без да ги е организирал. Семейства с дечицата отиват да поставят цвете на паметника на цар-освободител. Мисля си за, ако щете, за думите, които днеска звучат по всички площади. Мила родино, ти си земен рай. И това е Цветан Радославов. 22 годишен младеж напуска следването си във Виена, за да отиде доброволец в сръбско-българската война. Ето и такива деца ражда българска майка юнашка. Yeah. И докато пътува във влака, го преизпълва такава обич, че той съчинява стих, който 140 години по-късно нашите деца пеят. Аз съм убедена, че разбира се, всяко време ражда героите си, че в следващите епохи, които предстоят на България, ще се раждат все повече такива българи. В анкетата, която Елена направи с хора от улицата, задавайки им този, на пръв поглед, елементарен въпрос, как изглеждат възрожденските идеали днес, ми направи впечатление, че много от хората слагат знак за равенство между възрожденските и християнските идеали. Прави ли са да го правят? Прави се, разбира се. Всеки българин непременно ще свърже възраждането ни и освобождението ни с нашата християнска вера. На практика тази война е организирана, предизвикана и провокирана от славянофилските дружества в Русия, които в този момент, когато трябва да се освободи България, създават нова концепция на империята, в която концепция твърди, че империята не бива да се разширява, че империята трябва просто да освободи околните славянски народи и те да се развиват самостоятелно, но да са взаимосвързани и да си помагат едни други. Тоест, митът за Дунайска губерния е забравен още в началото, още някъде към средата на 19 век. Славянофилите не споменават изобщо присъединяването на България към Руската империя. Никой никъде не го е казал. Напротив, руснаците, като идват тук, какво правят? Създават ни държавата, армията, пощата, телеграфа, телефона, банковото дело, цялата структура на управление на държавата. Просто създават държавата. Тази държава е създадена с руска кръв и руски пари и от това нито бива да се срамуваме, нито трябва да бъде да си мълчим по този въпрос. На този фон, господин Димов, ето, речта на господин Сиров ясно казва, задава въпроса къде бяха голямата порта, образният термин. Високата порта, къде беше по време на българското възраждане или иначе казано големите сили на Запад. Как големите сили реагираха на българското възраждане? Аз искам да отбележа нещо интересно, което се мултиплицира в обществото. Ако разчитахме на западните интелектуалци да ни освободят, те щяха за ръка да ни заведат по нашия път към Голгота, да ни погребат ритуално. Нищо повече. Щяха да гледат нашата епопея, нашия труден път. Но, първо действие. Руско-турската война... Извинявай. Да. Това щеше ли да стане, независимо от факта, че колкото и да са крили истините за зверствата в България, те все пак са стигали до тях. И Магахан, и ред други журналисти. Някои от зверствата не стигат. Реално погледнато осветлението, журналистическото осветление, примерно във Видин и така нататък, не е достатъчно. Но априлското въстание е онази искра, онзи фитил, който възпламенява взрива. Но, реално погледнато, първо, 3 март, да направим на ретроспект, 3 март, трябва да се празнува, защото 3 март е основата на всичко и най-вече една бъдеща суверенна държава, която се въздига като феникс от пепелта. Ако нямаш 3 март, нямаш да има нито един от другите празници. Дори да е Брест-Литовския мир, който така унизително днес се поставя да измести 3 март. Второто нещо е, че реално погледнато Русия, това, което каза и професор Станилов, никога няма да иска да завладее и да превърне държава за Дунайска губерния. Това е една деформация историческа, изцяло провокативна, когато създава на една територия държава, подчертава много демократична конституция, защото Александър II е изключително либерален владетел, за разлика от Николай I от Александър III, когато създава армия, когато създава финансови системи. Тоест,
След две години руснаците тръгват и остават една работеща държава. И ако направим сравнение, ще видим, че нейната голяма игра в Азия, в Хива, в Бухара и така нататък е, въпреки уверенията на англичаните, руснаците не си тръгват. Те завладяват тези територии. Така че, трети мит, имперската политика. По това време всички са империи. Всяка една държава империя води имперска политика. Ами дори една републиканска Франция, преди един сложен владетел като Наполеон III, пак е империи, пак води имперска политика. Четвърти мит. Русия води духовна война, защото реално погледнато, тя един печели най-много от своите партньори. Реално Англия има също тайни договори, защото се говори за Кронштадтския договор. Да, Англия също има тайни договори, дори иска да се включи на страната на Османската империя, получава Кипър. Австро-Унгария също е против освобождението на България. Така че ние трябва ясно като българи да знаем, че и Англия, Британската империя и Австро-Унгария са против. Те са за статуквото на Балканите. Англия пази проливите, Австро-Унгария пази реда. Бисмарк също, защото той търси баланса на силите. Четвърта голяма заблуда е реално погледнато, че българите по някакъв начин, както упоменахме, могат да се освободят сами. Не, напротив, това е едно смело духовно начинание на руският народ. Yeah. И ако погледнем руската преса, руските настроения в Петербург, ще усетим този дух, защото славянството е много силно, но източното славянство, защото панславизма има ръчни течения. Това е един много сложен процес, който днес се изкривява от платени, от учени, които търсят временна слава, от обществото, но ние като историци сме длъжни да запазим неговата истинност. Факт е, че в неделник сме показвали много исторически истини, как башибозуци, военни лидери на Османската империя, дори не са османци, не са турци. Да, да, те да, са да, французи, да, те са англичани, те са всякакви други. Няма нации, да, още оформи. Въпреки повърта на народите по това време. Ако сравняваме съвремието с миналото, сегашната ситуация, която е тема на нашата кръгла маса, трябва да припомним на почитаемите зрители следното. Значи, миналата година академик Иван Юхновски, бивш председател на БАН, беше направил един сборник, една книга с фотографии, които отразяват празнуването на 3 март по времето на Втората световна война. Знаете ли какви снимки има там? Там има снимки, фотографии, на паметника на цар Освободител, наредени са легионерите, бранниците, царя, германския посланник и германския военен аташе празнуват 3 март пред паметника на негово императорско величество. Днешното положение, в което управляващите, елита, си мълчат и не казват кой ни е освободил, защо ни е освободил, как ни е освободил, а само приказват, плъзгат се покрай същината на проблема, за да се харесат на новите си господари. Магдалена, това е позорна работа. Да. Аз мога само да допълня двамата историци, че всички твърдения, че можело сами да се освободим, просто рухват като пясъчни кули. Ако само припомним факта, че 16 години след нашето освобождение започват християнските кланета в Османската империя. Ние щяхме да сме се освободили в кавички така, както се освободиха арменците и асирийците. 1894 година е първата вълна на геноцида над християнското население, което е предимно арменско и асирийско, защото българското вече се е освободило. Ние в последния момент се освобождаваме, преди да дойде на власт червения султан. Това е истината. Нямаше да ни има просто. Бяха фатални 10 години, 15, 20, да. Бяха фатални много късно. Разбира се, когато телеграфистът Пейо Крачолов на гарата в Скобелево пише изгнаници, клети от ломка нищожна, това е 94-96 година. Това е първата вълна, 300 000 убити. Втората вълна вече започва 1915 година. Не бива да забравяме това. Християнското население в Османската империя е избито масово. Това е истината. В края на 19-ти и началото на 20-ти век. Така че вечна слава на Русия и на царя-освободител Александър II. Да, там имало финландци, защото той княз финландски май по това време. Нали така? Имаме министър на войната финландски генерал. Повечето от администраторите, администраторите са балтийски германци и финландци. Да. Въпросът е, че този трети стрелкови полк, той участва в Кримската война, в потушаването в Унгария на бунтовете, в Полша. Той участва навсякъде дислоциран, където царят
даде заповед. Всъщност участва цялото царско семейство, всички интелектуалци в Русия записват доброволци, има огромен подем. Племенникът на императора загива край Русия в една битка. Води се на два фронта войната и в Кавказ, тук да потвърдя думите. Да. Карсия, Зенон са превзети. Тоест, нещата са много по-сложни, много по-комплексни, но ние, въпреки че ги от една страна ги опростяваме, не трябва да си затваряме очите и да сме слепи за надписа на паметника на цар освободител, признател на България. Нека да помним тези думи на великия флорентински скулптор, които са изписани отдолу. Или от картината на Верещагин Панахида. Там много тънка психологически е хванат момента на българо-руската дружба. Връщам ви към днешна дата обаче, броени седмици до евроизборите. Тук гостуват през седмица социолози, показваме изследвания, анализи, голяма част от които е отношението към Русия. Между 75 и 90% според различните социологически проучвания, без значение цвят, кой къде кръжи и така нататък, са за добри отношения с Русия от българския народ. Между 75 и 90% за добри приятелски отношения. Сега си задавам логичния въпрос. Ако това огромно съотношение от хора търси своето представителство в Европейския парламент и от една страна има министър-председател, който твърди, че е за приятелски отношения с Русия, но дори не аз споменава. И то в навечерието на посещението на Медведев. На Медведев. От друга страна имаме Джамбаски, който също е твърдял, че е за добри отношения с Русия, но дори не споменава същата. Партия Атака се очертава като единствената, която може да отговори на огромната маса хора, търсещи добри отношения с Русия. Поправете ме, ако греша. Избирателите. Така е. Значи, избирателите решават кого ще пратят в Европейския парламент. Кого ще пратят и той какви интереси там ще защитава. То това е така, ама... ние затова се опитваме да поставяме предварително въпроса. Добре, обща листа, вътрешни избори, хубаво, но тези вътрешни избори да бъдат и идеологически, да се знае кандидата, че излиза не само с името си, но и с идеология. Какво значи идеология? Когато дойде поредното решение за нови санкции срещу Русия, ти как ще гласуваш? Когато дойде ново про-джендър предложение, ти как ще гласуваш? Това се знае, не само името, защото името хубаво, но какво седи зад името? Виждаме какво седи зад името Джамбаски. Господин Цанов, ние обсъждаме един мандат, който може би е най-слабия от всички мандати на български представители в Страсбург. Аз това ще кажа. Ние за тези 5 години от 2014 до сега нямаме нито едно ярко запомнящо се изявление на български евродепутат в Страсбург, в Брюксел, където и да било, за разлика от другите държави. За разлика от партии като, ако щете Фронт Национал, ако щете вземете един Найджел Фарадж, да. Ако щете Йобик, да. Които са много активни в Европарламента, те в Унгария са политически противници на Орбан, или поне така се водят, но в Европарламента яростно и компетентно, твърдо защитават унгарския интерес, унгарската политика на повече суверенитет и така нататък. Ние нямаме кого да посочиш там сред тях. То няма нито едно име. Ние сме правили тук анкети с снимки, излиза нашата репортерка, познава снимки на български евродепутат. Да, това беше много симпатична анкета. Познавате да. Ли този, знаете ли кой е той? Изобщо дали го познават? Не да разпитва каква му е дейността като европарламентарист. Да. Дали го познава? Хората не ги познават. А господин Димов, как да се промени това? Аз не случайно в началото на разговора почнах с цикличното възраждане, защото аз се надявам, искрено се надявам, че този процес ще се преповтори. Да, ние имаме нужда от едно ново възраждане, защото то обхваща два елемента – духовност и религия. Духовност като книжнина, като писменост, като запазване на историческата истина, като проглеждане, един провиденциализъм на българите, защото те в момента до голяма степен са заблудени от медиите, заблудени са от изказване на тези политици. Те нямат достъп до истината. А от друга страна, религията е в упадък, църквата, християнството. Така че ние се нуждаем от едно ново духовно възраждане и се надявам то да се случи в близко време. Добре, приключваме с кръглата маса. Умишлено казвам, приключваме, поставяйки обаче многоточие, а не точка, тъй като много въпроси останаха неотговорени. Благодаря ви за това участие. Продължаваме с
един малко по-различен поглед към 3 март, който е и празник на културата на българския народ. Това как през годините партия Атака е отбелязвала празника, го показахме. Сега ще го направим същото, но на фона на едно видео, което кръстих още преди няколко месеца, когато го създавах, 3 март срещу 4 юли. Или образно казано, как тук в България честваме нашият национален празник, спрямо това, как го правят, например, в Съединените щати. Как културите на двете страни, вижте как по едни такива неща може да съдим за нивото, ако щете, на две държави. Как си празнуват националните празници в една компилация от 2 минути, вижте. Говорят за пестенек, нищо вече няма в български ръце. Само той остана да ги насмете. Говори и се бори, въпреки лъжите, но българското в него не може скоро. Удрят и душманите, но Сидеров единия не може да го хванете. Залога е България с историята слава. The word recognizable to all will be freedom. The force that binds our atoms together, the legacy we leave our children. And he will fight at any cost for its cause. Until his spine collapses under the burden. Until his bones are cracked and splintered and scraped like chalk on pavement. Until he lies, coins on his eyes, duty done, indivisible, he is champion, Joey Chestnut! The corner of Surf and Stillwell at Coney Island opened in 1916 by Nathan Handworker, who had immigrated to the United States Joey with his family just 4 years prior, selling hot dogs for a nickel apiece here at Surf. Over to Melanie Collins with the winner. Thank you, guys. Joey, congratulations on your 11th mustard belt in these hot, humid conditions. How'd you get it done today? Oh, my God. I found a vicious rhythm. The judges were in front of me. They were all screwed up. They couldn't see what number I was on. I just had to ignore that and just keep eating. 74 hot dogs. I murdered it. And с дух непремирим, държавата ни чака да я оглавим. С нами Бог, братя, всички до един. България, всичко, ние ще победим. Дами воле, ние сме с тебе за победа и победа. Today the champ is here and I couldn't think of a better time because today is our Independence Day! Русев удря, Русев мачка! Your American dream is nothing but a lie, just like America is a joke. He says the USA is a joke, is he right? But wait, he could be, and if so, every joke has a punchline, so why don't you line up right here, and for old glory, I will punch you right in the mouth. There you are again, John Cena, just trying to boss me around. Every American thinks they can boss everybody around. You got it wrong about Americans, bro. It's not that we boss people around. It's that we realize we fought for the freedom to have a voice. USA! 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 Да, аз умишлено помолих гостите да останат за едно заключително изречение във връзка с този контраст, който направих. Това как тук ние честваме 3 март, спрямо някои от методите за честване на 4 юли. Те са превърнали национален празник в шоу и това е всичко. Да. Шоу, ядат хот доци, правят се на маймуни, там имаш един с една братва ходиш. За какво да говорим? Шоу, което какво показва, господин Ташев? Тук трябва да говорят философи,
тук има някаква десакрализация на човешката личност и превръщането и в някакво животно. Кървища, защото те като започнат да се бият, аз съм гледала такива борби, да. Просто от лицата им шурти кръв. Да. И това някому се струва възбуждащо и радостно. Ужасно. Не искам да кажа нищо лошо за американския народ. Той има своя принос. Създал е киното, мюзикъла, джазовата музика, например, като симбиоза между черното и бялото, защото в Африка няма джаз. И надяждането с хот-доци. Да, и сега това просто, просто не знам. Да, като форма на празнуване на национален празник. Това е положението, господин Димов. Аз би го кричил на криза на духа. Едно материално общество, за което ние тук много често коментираме. И на този фон аз въобще не се очудвам, че нашите англосаксонски партньори и въобще нашето общество, което е погълнато този материален свят и много често се оприличава чрез вещите си. То живее с вещ. То се вече нямаме, как да го кажем, тяло, което има дух, а дух, който притежава тяло, материално тяло. Но въпросът е, че няма как на този фон ние да разберем духовния подвиг на руската армия. Не може да разберем тази война. Тя, ако не е за някакви стратегически цели, за какво е тогава? Има някаква лудост в това нещо. Така че не трябва да се учудваме на всичко, което се случва в наши дни. То е резултат на една много по-глобална картина, един много по-голям фон. И нашата роля тук на България е да запазим наша духовност. Затова споменахме възраждане, духовни ценности. Те са противовес на това, което гледаме тук. Да. Благодаря ви още веднъж.